Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, благодарим Ти, Господи Исусе Христе, че ни събираш отново на молитвено събрание и вярваме, че Ти си тук с Твоя Дух, преди ние да се съберем. Молиме Те, благослови ни, помилвай ни, Господи, подари ни Твоята благодат, защото без Тебе нищо не можем да сториме. И ние се молиме сега, бъди между нас, Господи, благославяй ни, изцерявай ни, помилвай ни. Молиме Те за всички тия хора, за които ще се молиме. Докосни ги, Господи, изцери ги, ония, които са болни от коронавирус. Унищожи този демон да се махне от душите и телата им и те да бъдат и физически, и духовно изцерени. Смили се за всички наши брати и сестри, които са болни, които са по болничните легла, които са по домовете, вдигни ги, изправи ги, Господи, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за ония, които са атакувани от противника. Ти знаеш, Господи, че съществува духовна война и в тая духовна бран имаме коварен и опасен противник и без Теб не бихме могли да се справиме. И затова Те молиме, Господи, запрети му да няма власт и дял на Твоите чада. Господи, благослови ни, помилвай ни в нас и с нас остани и молиме Те, Душе Святи, Ти да ръководиш това събрание. Мило за тежко болните, Господи, които са уплашени и притеснени от този коронавирус, молиме Те, дай ми мъдрост, разум, как да постъпват, какво да правят, за да оцелеят. Господи, молиме Те, запрети му на този демон на коронавируса да напусне територията на град София, да напусне територията на България. Господи, смири се на Твоите чуда и Твоя народ, опази църквите, опази нас и роднините ни, домовете ни, приятелите ни, Господи, опази ни от този демон на коронавирус, да не се докосва до нас и до нашите близни. Бъди с нас, Душе Святи, и ръководи ни сега. Моля Те, Исусе Христе, Сине Божие, изцерявай и развързай насилваните от дявола. Молиме Те за тия, които са насилвани от дявола. Смири се за тях, Господи. Ти знаеш, тук има такива, които са притеснявани от лукавия и Те молиме да ги развържиш, да ги освободиш, да ги изцериш. Също Те молиме за Милка, 50 годишно около, 50 духовно обладана, да я развържиш, да я освободиш и да изцериш от тия демонични нападени и атаки. Ако това е резултат на магиоснически дела, разруши делата им, съсипи делата им. Молиме Те за всички ония, които Господ Ти благоволи да ги изцериш през тия 2-3 години от рак, от тумори. Молиме Те да ги опазиш, да не бъдат, Господи, като мишена на сатана и на противниците, но да бъдат защитени, опазени, Господи, до дълбока старост, да изживеят здрави и изцерени в раните на Исус. Молиме Те за ония, които са болни в момента, докосни ги, благослови ги, изцери ги, опази ги от отровите на Господи, на химиотерапиите. Молиме Те, смили се на тия, които търсят работа, отвори им врати за работа. Молиме Те, Господи, за тия, които имат нужда от покаяние и спасение, като семейство Митеви, Спасови, Димови, привлечи ги към себе си. Молиме Те за Александър, който търси да се купи нов дом, заведи го в този дом, който ще бъде благословен дом. Молиме Те за Мария Иванова, за Златомир, за Елена, Мария, Калина, Бойка, Елена, Димитър, Крум, Мария, София, Надежда, Силвия. Изцери ги съвършено. Милост за Гергин, Господи, освети, очисти дома му. Милост за брат Петко в Англия, смири се над майка му Снежанка и сестра му Иоанита. Дигни ги от леглото.
Благодариме Ти за подобрението на Цветана от Горна Оряховица, за пълното и царение Те молиме. Молиме Те за брат Цецо Цветан, за пълно възстановяване физическо и духовно. Амин. Милост за Фиданка след операцията, има проблеми, Милена се е подобрила. Молиме Те за незрящите Теодора, Мариана и Кирчо, Господи, помилвай ги, ръководи ги, милост за брат Павел и Теодора, милост за брат Георги, за пълно възстановяване след инсулта, благодариме Те за възстановяването. Вече си кара колата, но да няма никакви остатъчни увреждания. Моля Те за дъщеря им Петя, пълно и царение. Мило за Мирослава в Германия, лекуват го в нова болница, Господи, укрепи вярата му, предай му вяра. Освободи Иван, Господи, от цигарите, мили се над Стоянка и освободи от главоболието, мило за Теменушка, освободи от депресията, мило за Емили и Лора, молим Те за Поля в Холандия, признаци на рак стомаха, смъмри тоя демон на рака, нека да намери мирния договор, който е универсално лекарство против всички болести и рака и от сърце да го приеме. Мило за Данаил от Варна, Георги, освободи го от депресията, Райна има силни болки в кръста и краката. Мило за сестра Райна, Господи и Сария, има проблеми с гениталите, помогни Господи да вземе правилното решение. Ако трябва да отиде на лекар и лекаря го благослови да я води в правилното лечение. Молиме Те за брат Венци от Англия, благодариме Те за освобождаването. Развържи го съвършенно и го чисти и освободи майка му Силвия и баща му Аспарух от враждата против християните. Милост за Тонка от Бургас, здравословни проблеми, мило за Панталей, Теменушки и Христо, мило за Благо от Свищов, изцерия от диабета, тя е с ампутиран крак, мило за Мара Пашова, е изцерена от COVID-а, благодариме Ти, малката Бога е изцерена от COVID, благодариме Ти, молиме Те за изцерението на Елия, която има упорита кашница, молиме Те за Димчо и неговите роднини, молиме Те за Норчето, за пълно изцерение и нейните роднини, да ги опазиш и да ги защитиш. Молиме Те за всички тия сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза. Господи, води ги в пълно изцерение. Роси Ганева, Елия и други сестри, които са с проблеми щитовидната жлеза, а оттам може би идват и проблемите с главоболието и цери и премахни главоболието и цери ги съвършено и помилвай. И сега Те молиме, Душе Святи, с нас остани, ръководи ни, пази ни и помагай ми поклон на святото Ти име. Амин. Да. Тези, които са уплашени от демонът на коронавирус. Защото и мен идва такъв страх и аз при мен казвам така, Господи, идва страх и мен. Ти си съвършено любов, изборител и страх. И за това забравям, че съм се страхувал. Но за тях се казва така, Откровение 1.18. Втората част ще цитирам, да прощават ти, които ми изобличават, че не четат целите такива стихове. Господ Исус Христос говори на Светия на Богослова. И имам ключовете на смъртта и яда. Който ги е страх от смъртта, да знае, че ключове са пред сърце на Господ Исус Христос. Когато дойде такъв страх, мери от смъртта, защото това съм лист човек, идва такъв страх. Господи, ти имаш ключове, ти знаеш кога. Твоите ръце са от това. За когато спомена за тези, които са изцелени там и прибягат към химиотерапията. Да ги опази. Да ги опази, обаче, казва ми се за химиотерапията, не послушание. Защото не може с Бога и с човека едновременно. Или с Бога и с човека. Като химиотерапията е човешко лечение. Така, бях изобличен, брат Петре, в душата, тази душа, която ме изобличава, няма как казвам името й, че не цитирам псалмите до край, като се моля.
Аз го смятам, че не е грях. И затова ми разреши да цитирам сега псалома целия, за да я удовлетворя. Аз го прочета, защото не твърда, че го знам точно на Исуса. Сам съм приел от това, което Господ ми го дава за мен, за мое изобличение. Псалом 1. Блажен оня човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои. И събранието на пресвятелите не седи, но се наслаждава закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено при потоци до води, който дава плода си на времето си и чийто лист не побяхва. Във всичко, що си ще благоспява. Не така е с нечестивите, но те са като плявата, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да стоят в съда, нито грешните са горе на праведните. Защото Господ наблюдава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибъл. Последните два стиха не съм ги казал, защото беше ми на сърце да кажа: Господи, ти си казвал, че като повярвам в тебе, ще спасиш наши домовете. Ние сме отворени до Господи, спаси наши домовете. Така че, каквото съм се грешил, нещата моля да ми прости и да ми прости. Амин. Дъщерята на Димитър Куличев го е научила, когато е била на 2 години. На 2 години е знаела на Исус първия псалом. 2 годишни. Така че и тая сестра да ви сте сърди на брат Христо, а да си го научи. Така, Панчо има и той някакво откровение, нали? Трябва да мине. Имам накрая, когато каза да бъдете в събранието, че Бог е в събранието, пак един диригент. Брат. Диригент. Ами, днешен ден така бях подходил Бога да бъда. Благодаря на Бога. Не съм сигурен, но вече 14 години бъдам след вас. И бях в тъмнина, отяснение много и на колене бях. И много страдах от битовизми, от хората покрай мене, но благодаря на Бога, че 2008 година видях брат Петър в нашата църква, забравя с кога беше тогава. И той тогава ми даде първият диск спасение си. И това много ме развълнува се, това много ми повлия на моя живот и промени много живота ми. И отношението ми към църквата. И затвърди ми се вярата и упованието. И благодаря на Бога отново, че може би като тръгна сутрин от 7 се прибирам 12:30 на 1 часа сутринта. А някои от вас вече се почиват по леглата, аз пътувам, благодаря на Бога и за това, че ми дава сили. 8 часа път и по 5 часа служба. И благодаря на вас всички, които ви познавам. С някои ви са ме насърчавали, други са ме отчаявали, прощавали ми от сърце. И да кажа за моята съпруга, значи Господ пробуди да я запиша за лекар и тя от тая бучка, която имаше под градата, тя се притесняваше много от лекар. И аз се записах и личната лекарка направо я прати тук в София в Сердика. И лекарката, и тя е преминала химиотерапия, и тя е преминала операция, по-тежка от на моята жена. И помага на хората и обясни рисковите и проблемите. И ако нямаш операцията, всичките ръбни възли се извадени от лявата ръка. Ако не беше операцията, лекарката каза 3 месеца оставаха живот. Защото рака е бързо агресивен по костите и по тялото. А в човешките очи е така? Аз казвам, след химиотерапията е четвърта, нито повръща, спи добре, храни се добре, първите 2 дни е лошо, не може да се храни. Чувства се добре, благодаря на църквата. Слушах много коментари. Това съм на хора. Аз съм дошъл в събранието, представя се нужда. Така сме решили двамата, така не е водил Бог пред молитва. И продължава химиотерапията, още 2 химиотерапии. И след това втърна лъчи терапия и приключва. И след това ще ходим на работа. И да кажа за Крум в Чехия. Той работи вече. Физически се справя добре. И благодаря на Бога. И декември и феврари съм оправени контролни прегледи. Всичко е наред. И 2 пъти вече съм награждава в работа за отлична работа. И допълнително работа работи. И благодаря на църквата и на всички, които са молили за него. Това иска да кажа за насърчение, не да един е чул, другия не чул, това е страна. Аз знам, че химиотерапията това е отрова, знам го много добре.
Значи, който не е, аз съм също на голямо изпитание огнената. Лягам с молитва и се будя с молитва, по нощите съм ставал. И сега се развълнувам пак, защото всеки ми дават съвети, как и що е брака. Който не е преминал през този огън, не знае какво е. Това иска да кажа. Благодаря, брат Петър. Бог да ви благослови. Амин. И болните, които са изцелени, да ги опази. 625. Отруден е живот. Как славно ходить Христа,
не плаша, теж беги, Бог ще всичко нареди, о, как славно е да без Христа. Ама дали ходим всеки дневно с Христа, като станаме сутрин, тръгваме ли с Христа? Или тръгваме с грижите и после, като закъсаме, тогава викаме, Боже, помаги, Господи, кажете някаква песен. Да благодарим. 6-1-9. Аз благодаря, ама знаем ли я? Благодаря за тази чудна сутрин, благодаря за този хубав ден, благодаря за твои чести. Тъй верно грижиш се за мен. Колко е хубаво да благодарим. Знаме? Да. Давай. Благодаря. Благодаря. И духът му ми придава светъл лик.
истинското щастие. С радост хваля моя спаса, милуя. Времето на милостта за теб ще свърши. Много бързо идва тъмна полунощ. Обърни се още днес ти към Исуса. Идва той с небесен блясък и с мощ. Изцеление в Исусовите рани ще намериш на краса при Голгота. Там и аз намерих истинското щастие. С радост хваля моя спаса, алилуя. 570. Сърце не дейта го, Исус е твой баща. Сълзи да се лея, не дей, не дей, рота. Нивда не забравя, той свой дей. Yeah.
бъде с тази бодра песен. Да пътуваме към небето, ще поговорим, аз ви казах, не напомняме път, че ще разгледаме последователно, ще вървим напред, нали, пак от Матея, 3 глава, и в същото време ще говорим за това, което, нали, имах един сън, брат Димитър Количев ми казва, говори, винаги говори от Откровение 21.8 и Откровение 22.15 и аз ви го прочитам сега. А на страхливи невери, на мръсници убийци, на блудници и магьотници, на идол служители всички лъжци, делът им е в езерото, що гори с огън и жупел, то е втора смърт. А отвън са псетата, магьотниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа. Е, винаги, миналия път говорихме за мръсниците. Днеска ще говорим за страхливите, но преди това ще прочета 3 глава от Матея и ще продължаваме, като няма много да се увличаме, да разглеждаме, ако има въпроси, нещо неразбиране, защото вече сме ги минавали това Евангелие няколко пъти от край до край. 3 глава от Евангелието от Матея. В оня ден дохожда Йоан Кръстител и проповядва в Юдейската пустиня и казва: покайте се, защото се приближи Царството Небесно. Защото този е, за когото е казал пророк Исаия. Гласът на викащия в пустината говори: пригответе пътя на Господа, прави, правете пътеките му. А сам Йоан носеше дреха от камилска вълна и кожен пояс на кръста си, а храната му беше акриди и див мед. Тогава Йерусалим и цяла Юдея и цялата Йорданска област излизаха при него и се кръщаваха от него в реката Йордан, като изповядваха греховете си. И като вида Йоан, мнозина фарисеи и садокеи, че дохождат при него да се кръстят, рече им: рожби ехиднини, кой ми подсказа да бягате от бъдещия гняв? Сторете прочия плод, достоен за покаяние. И не помислите да думате в сърцата си: наш отец е Авраам, защото казвам ви, Бог може от тия камъни да въздигне чада Авраам. И секирата лежи вече при корена на дърветата. Затова всяко дърво, което не дава добър плод, бива отсичено и хвърлено в огън. И аз ви кръщавам с вода за покаяние, но оня, който иде подире ми, е по-силен от мене. Аз не съм достоен да му понеса обущата. Той ще ви кръсти с Дух Свети и с огън. Лопатата му е в ръката му и той ще очисти гумното си и ще прибере житието си в житницата, а плямата ще изгори в неугасим огън. Тогава Исус дохожда от Галилея на Йордан при Йоанна, за да се кръсти от него. А Йоан го възпираше и думаше: аз имам нужда да се кръсти от тебе, а ти ли идеш при мене? А Исус му отговори и рече: остави сега, защото тъй нам подобава да изпълним всяка правда. Тогава Йоан го допуска. И като се кръсти, Исус веднага излезе из водата и ето отвориха му се небесата и видя Духа Божий да слиза като гълъб и да се спуща върху него. И ето глас от небесата, който казваше: този е моят възлюблен син, в когото е моето благоволение. Амин. Амин. Това събитие го отбелязва Матея, Марка, Лука, Йоанна, има в Даниил, в Деяния на апостолите 13 глава, апостол Павел в Антиохия го описва същото събитие. Всички евангелисти говорят за това събитие, за тези, които казват, че Исус не е Син Божий. Ето това е едното свидетелство: този е моят възлюбен син, в който е моето благоволение. Него слушайте. Така че Марка казва в първата глава: гласът на викащия в пустината говори: пригответе пътя на Господа, прави пътеките, правете пътеките му.
Йоан кръстова в пустината и проповядваше покайно кръщение за прощаване на греховете. Покайно кръщение за прощаване на греховете. Защо Йоан укорява фарисеите и садукеите? Ми защото садукеите не вярват. Не вярват нито в дух, нито в душа, не вярват и отиват да се кръщават. Защо се кръщават? Защо ще се кръщават, ако не вярват? Това ни съобщава също и Матея, и Лука ни говорят за същото. И понеже мнозина съм чувал да казват, че Исус не е повишавал тон, Исус не е укорявал никого и така нататък, в Матея пък е записано какво Исус говори за книжниците и фарисеите. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето зидате гробници на пророците, украсявате паметниците на праведните и казвате, да бяхме в дните на нашите бащи, не щяхме да станем техни съучастници в проливане кръвта на пророците. С това сами против себе си свидетелствате, че сте синове на ония, които са избили пророците. Допълнете, прочие, вие мярата на бащите си. Змии, розвие хеднини, как ще избегнете осъждането за вгената? Затова ето аз пращам при вас пророци, мъдреци и книжници. Едни ще убиете и растнете, а други ще бичувате в синагогите си и ще изгонвате от град в град, за да падне върху ви всичката кръв праведна, пролята на земята, от кръвта на праведният Авел до кръвта на Захария, син Варахиин, когато убихте между храна и жертвеника. Предполага се, че това е бащата на Йоан Кръстител. Ето, нали чувате какво казва Господ на книжниците и фарисеите? Рожби ехиднини. Змии, понеже ние в мирния договор сме записали, не бива да наричаме хората, да ги сравняваме с животни, растения, а пък тук Исус нарича фарисеите змии. Ми, рожби ехиднини. То не е наша работа. Сега аз не мога да кажа на пастирите, на свещениците, змии, рожби и хинини. Но ако виждаме, че някой е фалшив християнин, че е магьосник, трябва да му кажем. Ние сме свидетели, Димчо е тук, ще ви каже. Той знаеше за един така свещеник от орландовци, че се занимава с магьосничество. И той се опълчи срещу мене, вика, неправилно цитираш, аз му казвам, че ония, които се занимават с магиосничество, са гнусни пред лицето на Бог. Дали са пастири, дали са свещеници, дали са патриарси и папи, щом се занимават с магиосничество, те са гнусни пред лицето на Бог. Неправилно то, го цитираш. И много скоро, след този наш разговор, този човек, явно Господ ни е уредил тая среща, да поговорим с него, си замина от този свят. Така че може да е какъвто и да е, ако върши неща гнусни пред Господа, тогава ние сме задължени да го предупредим. Да го предупредим за това, което... Какво ставаше на реката Йордан? Жителите на Йерусалим, на Юдея и цялата област идваха при него и се кръщаваха. И той проповядваше покайно кръщение. Покайте се, прави, направете пътя за Господа. Какво значи покайте? Променете, променете се. Направете прав пътя за Господа да дойде във вас, във вашия дом, във вашия род, във вашата църква. Направете прав пътя за Господа. Той няма да влезе Господ, когато кривите пътищата, когато се изкривате наляво, когато се изкривате в фанатизма и мислите, че само вие сте християни. Нощи ми се обади сестра ми, се смея и вика, защо? Викам, какво е станало? Ми дойде, вика тук една светица и казва, православна, и казва. Сестра ми казала, аз обичам и католиците, обичам и евангелистите, обичам всички хора. Баба Ано,
с тая твоя любов ти пътуваш директно за ада. А какво трябва да правим? Да ги мразим. Да мразим православните. Защо? Защото има и икони. В Третаковската галерия в Москва има една картина, която е голема, колкото е тая стена. Цялата стена. Такава картина в действителни размери един художник Иванов е нарисувал и Йоан Кръстител кръщава хората там, в тая река Йордан. Всички, почти всички апостоли на Исус са били и при него, при Йоан. Той ги е нарисувал. Далечината се вижда Исус, но се чувства в картината, че той не е от този свят. Точно срещу Йоан Кръстител са в бели дрехи са облечени фарисеите и садокеите. А той е казал така с ръката си: «Зми, рожби и хитнини!» А с другата ръка сочи: «Ето Божият агнец, който взима греховете на света!» Когато ние отидахме там, един възрастен, не много възрастен, но на 40-50 годишен мъж, се прекръсти там и започва да се моли пред тая икона, тая картина. И този, който ни е екскурзовода, започнаха да му правят забележка, той само: що ви, не ми се бъркате тук, и продължи да се моли. И екскурзоводите знаят, както еврейските екскурзоводи, така и руските знаят картината какво означава. Знаят Евангелие, знаят кой е Иван Кръстител, знаят кой идва, знаят кои са фарисеите и садокеите. И знаете ли какво става пред тази картина, за която протестанти казват, че е идол? Всеки ден пред тази картина се проповядва Евангелието. Всеки ден минават хиляди туристи и екскурзоводите обясняват: ето Божият танец, който взима греховете на света. Покайте се, прави направете пътя, всеки да направи пътя си. И сега това се отнася и за нас. Правда, изправя пътя си аз през Бога. Как да изправя път? Като проста на всички човеци, които имат нещо против мене, да им простя от сърце, на които и да са, каквото и зло да са ми направили. От сърце трябва да простим на всички човеци, ако искаме наистина да бъдем помилвани, благословени и царени. И да оправим пътя си. Как да оправим пътя си? Кой е крал да спре да краде? Кой е лъгал да спре да лъже? Кой е вършал гнусоти да спре с гнусотиите? Да спре и да започне да живее един нормален, благочестив живот. Не някакъв живот на отричане. Благодариме на Бога, че има и такива отчелници, които са отрекли от света, отишли са в планината. Отишли са в планината, за да се покаят. Такъв човек имаше на билото на Стара планина. Той беше се отделил от света. Живееше там по-близко до Бога. Разказвал ни как е усещал на планината Божието помазание и присъствие, когато не го интересува нищо от този свят. Нито парите го интересуват, като пеяхме тук в тия песни, нито дворците, нито къща, нито имот, нищо не го интересува. Само Господ. Сутрин става и казва: когато слънцето изгрява, птиците в гората се събуждат и тържествуват, пеят, ликуват, че слънцето изгрява и ще ги затопли слънцето и благодарят на Бога. Ние не знаем какво става с птиците и с животните, но и те сигурно благодарят на Бога за топлината. А ние като се събудиме, дали благодариме на Бога? Благодариме ти за този ден, благодариме ти за светлината, благодариме ти, че сме живи и здрави. Благодариме ти, Господи! Но Кръстителя не кръсти фарисеите и садокеите. Той ги върна и каза: рожби и хиднини, змии, идете и сторете дела достойни за покаяние. И тогава елате да ви кръста.
Какви са тия дела достойни за покаяние? Изповядване и оставане на греховете. Изповядваха си греховете пред Йоан Кръстител. Идваха от... И как така днеска милите пастири казват, ние няма да си изповядаме греховете, това е работа на православните и на католиците, ние няма да си изповядаме греховете. Защо бе хора? Защо да не си изповядаме греховете? И да си запазиме авторитета на светци. Обаче да не би тия думи рожби, хиднини, змии да не, се, да не би да се отнасят за нас. Какво правят змиите? Ми хапят. Хапят. И не мислете, и не казвайте, и не мислете, и не говорете, че вие сте Аврамово потомство. Защото знаете какво им каза Исус. Ако сте Аврамово потомство, Аврамовите дела щехте да вършите. А вие какво правите? Търсите да ме убиете мене, който ви казах истината. Търсите ме да ме убиете. Аврамово потомство ли? Змии, розби, ехидните. И какво стана това, което той каза след това? Изпълнени, изпълни се. И вие прибавете към това, което направиха бащите ви. Избиха пророците, зидат им паметници и слагат на паметниците венци. Това са тия, които са ги избили. От град Видин, вчера ли беше на Васил Левски? Гибелта. Или е днеска? 19-ти ли? Днеска ще има пред паметника Левски тържества. Ще носят много венци. Тия венци Левски не ги приема, защото са с държавни средства. Ако некои уважава Левски, иска да му даде почет, да си купи едно цвете и да му занесе и да го сложи там на памет. А тия венци, които ги разнасяте с държавни средства, той не ги приема. Той не ги приема. Революционният комитет в Видин са членували 100 души. 99 от тях, когато турците са ги разпитвали, са предали Левски и са казали, те са им показали снимка на Левски и сега той е Левски. То, само един е отказал и казал, не го познава. Един от 100. Какво значи това? Какво значи светци? И затова Левски беше казал, о, народе, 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 и с три въпросителни, какви беше написал там, народе, какво трябва да направи народа? Да направи пътя към Господа прав, не на криволичи, на лево и на десно, то в греха, то в фанатизма, то в греха, то в фанатизма. И кой кръщава със Святия Дух? Брат Ради ми се обади от Гърция и казва, че дошъл някакъв там брат, голямо помазание, да полага ръце, да бъдат кръщавани хората със Святия Дух. И той излезнал напред и му казал, сега викай, слава, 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 докато ти се обърка езика, слава, слава. Знаете сигурно, че тук при кръщането едни викат, кръсти, прости, кръсти, прости, кръсти, прости, това е Божия църква, част от тех. Другите викат кръвта, кръвта, и когато викала кръвта, кръвта, Мара Вирчева чула, чия кръв. И пошала да вика, кръвта на Исус, кръвта на Исус, на Исус навин ли? И тя тогава, кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. Правилно ли е да се призовава кръвта на Исус? Правилно е. Всеки ден от нас трябва да каже, Господи, ето моето сърце, измий го, измий го с Твоята кръв. Очисти го, очисти сърцето ми с Твоята кръв. Очисти сърцето ми и помогни ми да променя живота си. И за това ние ще четем и за тия неща, че много християни ще искат да влезат в Небесното царство, това са думи на Исус, но няма да могат. Влезте през тесните врата, защото ми казвам, че мнозина ще искат да влезат, но не ще смогнат. Няма да могат да влезат. Защо? И защото си имат своя воля.
И те не искат да се покорят, не искат да се покаят, не искат да изпадат греховете си, не искат да оставят греховете си. И казват, въпреки това, ние вярваме, че Бог е много милостив и така. Обаче вижте какво казва за него Йоан Кръстител. Лопатата е в ръката му и той ще очисти гумното си и ще завере житото си в житницата, а плявата ще бъде изгорена в неугасим огън. Ще отдели житото от плявата. А за дърветата казва, че всяко дърво, което не дава добър плод, бива отсичано и хвърлено в огъня. Доброто дърво дава добър плод. То не може да дава лош плод. Лошото дърво дава лоши плодове. То не може да дава добър плод. Знаете ли кои са лошите дървета? Всички некръстени човеки. Те са лоши дървета. Те носят лошите плодове. И когато бъдат кръстени, тогава те са ешладисват за доброто дърво. Те стават филизи, които се ешладисват към добрата лозница и почват да дават добри плодове. И затова е необходимо всеки човек да се кръсти в името на Отца и Сина и Светия Дух. Да се отрече от Сатана, да се отрече от Духа на Антихриста, да се отрече. И ето Бог ни даде мирен договор, едно универсално лекарство, което човек може да го приложи за себе си, да се отрече от наследствена обремененост, да се отрече от греховете си и да започне да дава добри плодове. Да израсне, да дава добри плодове. Но вие знаете, че маса особено евангелски специалисти казват, децата не трябва да се кръщават, когато стане на възраст, сам да си реши, ако иска да се кръсти, ако иска да не се кръщава. Обаче това е решение на политбюро на БКП, младежите и децата да не се кръщават. 1957 година има специално решение да не се кръщават деца. И уния свещеници, които кръщават деца и младежи, са ги преследвали, гонени, изобличавали и така нататък. И за съжаление, много евангелски пастери са се съгласили за това решение на политбюро, първо на КПСС, 54-та година излиза това решение, и 57-та, 3 години по-късно, и на КП, и на БКП, да не се кръщават деца и младежи. И така 50-ните пастири се съгласяват с това решение на партията и казват, православните и ония евангелисти, които кръщават деца, те ги къпат, те не ги кръщават, те ги къпат. И днес Конгрешанската църква, Методистската църква, Православната църква, Католическата църква, продължават да кръщават деца и младежи. Отстъпили са 50-ните, Божия църква и баптистите. Те са се поклонили на духа на Антихриста, като са решили и са обещали, че деца и младежи няма да кръщават. Няма да кръщават. Но иде време, когато идва с лопатата и почва да ги отделя. И ние знаем, за съжаление, синове, внуци на пастири, на дякони, не са кръстени и са в окаяно състояние. И са в окаяно състояние. Защото те си мислят, че проповядват некое учение, че спасението е по наследство. Християнина ражда християни, а атеиста ражда атеисти. Това не е вярно. Нали, на големи атеисти децата станали християни. И ще има много, изненади в небето. Ще има изненади. И
Исус идва да се кръсти при Йоан. Той му казва, аз имам нужда от теб да се кръста, а ти ли идеш при мене? Но той му казва, остави да извършим всяка правда, да изпълним всяка правда, да изпълним това кръщене. Въпреки, че той няма нужда от наследствена обремененост. Неговия баща е Божия дух, е Бог Отец. Той няма грехове и няма нужда, но той изпълнява Божията наредба. И когато излезна от водата, Бог даде видение, един гълъб, телесен образ, слезна върху него и се чу от небето гласа на живия Бог. Този е моят възлюблен син, в когото е моето благоволение. Не го слушайте! И затова ние не го проповядваме и не го искаме да слушаме. И не го искаме да слушаме. Нека да не бъдеме като фарисеите и садокеите, които си въобразяваха, че те нямат нужда от кръщене. Те са святи, те са родени от светци и те са светци. Но да бъдеме послушни, да се изпълнява Божията правда. Сега ние говорим за друго кръщене. Това е кръщенето, покайното кръщене на Йоан. А ние трябва да бъдем кръстени в името на Отца и Сина и Светия Дух, да се отречем от Сатана, да се съединим с Христовия Дух. И Христовия Дух да се всели, казва апостол Павел, във вас. Как става това вселяване? Не знаеме, но ние от опит знаеме, че когато се срещнеме с хора атеисти и безбожници, те не могат да ни търпят. Знаете ли защо? Защото в нас е Христовия дух и те не могат да ни понасят. И на мен са ми казвали, бесяваме твоето спокойствие. Защо ги бесяват? И защото в тех има друг дух, който не може да понася Христовия дух. И така ние ще разгледаме сега една категория хора, за които Бог предупреждава, че ако не се покаят, ще горят в огненото езеро, което е втората смърт. И това са страхливите. Страхливите хора. Откъде дойде греха? Тоест греха. Откъде дойде страха? От греха. Когато Адам и Ева съгрешиха, Господ ги повика, Адаме, къде си? А той отговори, тук съм, но ме достраша, достраша ме, защото съм гол. Кой ти каза, че си гол, да не си ял от дървото, което ти забраних, да не ядеш? Жената, която ти ми даде, тя ми даде да ям от това дърво. Некой друг е виновен. На нас винаги ни е виновен някой друг. Комшията, съседа, началника, жената, мъжа виновен, все ние сме праведните и някой друг е виновен. И какво пише тук? Какво казва Адам? Дострашаме. Защо те дострашаме, Адаме? Ами защото наруши Божията заповед. И понеже ми се обаждат много хора около това коронавирус, и казват, как се казва това, паника така, в паника така съм. Знаеш ли защо си паника? Ами защото си в греха, сестро. Ама не съм в греха, аз съм това, не си в греха си. Паника така. И сега имало някаква организация християнска, която се занимава с болните от паника така. И ги праща в психиатричните болници. И там две сестри мили ми се обаждат и казват, от църквата отидахме в тази християнска организация, евангелска християнска организация, която се занимава с хората, които са болни от страх. Има страхови неврози и ги пращат там в... И почнаха да ни бият, вика, инжекции и ни страхме още по-зле.
ама още по-зле, нали, няма да казвам имена, но когато ги поразпитах, ами я ми кажи ти, сестро, това прави ли, ами правих, а онова прави ли и това прави. Оттам ти е паника така. Не ти от коронавирус. От греха ти е паника таката си. Ти изповядай греха си, имаш мирен договор, едно по едно земи, тук ме има, Боже, тук ме има. Изповядай греха си. И ако си извършил смъртен грех, изповядай ги на брат, на сестра. И тогава ще види, че нещата си паника, таката ще изчезне. Библията казва, нечестивецът бяга, когато никой го не гони, а праведният смел като лъв. Казаха ни, че брат Данчо е казал на Мартинче, когато тук идваха полицаите, нали, те тук не влезнаха, ама в оня салон беха отпред там в другото дворче и казали в църквата, в Конгрешанската църква, отвънка имаме милиционери с кучета, затова веднага напуснете, всички напуснете зала, църквата. Обаче някои младежи се обърнали и казали, кучета ли? Абе нас християните от лъвовете, не ни е страх, ти ще ни плашиш, вика с кучета тук. От лъвовете не ни е страх, не ни плаши с кучета. Успяха, нали, накрая свалиха братята Количеви, но трябва да ви кажа, че си имаше причина. Причината беше хвастния хляб. Нали, аз седа до сестра Тинка от лявата ми страна и брат Христо проповядва и казва, аз съм изследвал писанията и съм проверил и съм убеден и знам, че хляба на тайната вечеря е бил хвасен. И сестра Тинка ми казва на ухото, брат Петре, в момента чувам, от Бога ли е, не знам, Господ знае. За тази дума квасен го свалям от тъмвон. Викам, веднага иди му кажи, страх ме. Викам, може ли аз да му кажа, иди му кажи. Аз му казвам и той казва, аз не вярвам на нейните казваници. Следващата неделя дойдоха милиционерите за скучетата, свалиха го на вона и всички християни, включително и аз, негодувахме и викахме срещу партията, срещу милицията, че са свалили брат Христо от вона. И само Тинка Галчева знаеше, че са го свалили, защото Бог е казал, за тая дума го свалям от вона. Но той казва, няма да го свалям. И аз отидах на делото и питам Цветков, шефа на комитета по вероизповеданието, абе защо сваляте Христо Количев? Защото вика не иска да се разпише. Той мисля, че защото не иска да се разпише. Но и да се е разписал, пак ще се да слезе. Защото Бог е казал да слезе от тамбона. Бог е казал. Когато съдийката четеше присъдата му, аз се обадих, бех най-отзад в залата и казах, и тая е дъщеря на Пилат. И аз негодувах срещу какво? Срещу решението на Бога. И тая е дъщеря на Пилат. Ама тя не е дъщеря, тя е оръжие в ръцете на Бога. На небето е взето решение. Затова никога не дайте да роптаете, защото чета сега държавна сигурност назначи Желю, назначи това, назначи она. Не е държавна сигурност. Господ чрез държавна сигурност е назначил този човек. Защо? Защото това заслужаваме. Защото този човек заслужаваме. И лично аз знам за Диньо Желев. Нали, сънувах сън, че той, пастир Чернев, пастир Зарев и пастир Диньо Желев са пред, на вратата пред Бачо Киров. И една лопата, която дръжката й беше около 200 метра, чак долу до този младежкият, дига се в небето, до небето, удра, пред всеки имаше по един котел, един съд за Чернев, котела се смачка и по черна. На Зарев котела се смачка и издигна се, но по черна.
удари котела на Динко Желев, той подскочи и се калайдис. Тримата са минали през някои изпитания и само Динко е издържал това изпитание. Независимо къде се е подписал, кой е правил. И аз го срещам на ханите. Брат Динко, имам един сън за тебе, може да ти го кажа. Ха! Ще остави Господ тронната зала и ще дойде да говори на брат Петър Велев. Той няма да се занимава с тебе. Викам, добре, да, айде, толкова ли е трудно 5 минути да ме изслушаш, да ти кажа. Добре, добре, така. Добре, добре, да, айде, говори, ама така. Отгоре ме гледа. И аз му разказвам. Какво означава това сън? Ама означава, че Чернев ще умре, Зарев ще го целат и теб ще те сложат на вода. Така ли? Ела сега в неделя да го кажеш от Амон. Викам, нема да дойда да го кажа. И точно така стана. Чернев си почина, Зарев го свалиха и го следиха Динко. И сега, той е Динко Желев, той е такъв, той е Чингасар, той е такова. Не дейте да говорите, защото не знаете какво бръщолевите. Защото всичко е станало по заповед на от небето отгоре. Макар че Бог употребява и държавна сигурност, употребява и противници, употребява и дяволът, когато си иска, това си е негова работа. Ще прати един дявол да те изкушава, да те мъчи, това е негова работа. И затова не дейте да съдите, това е било, не били, не ги четете тия книги, нали аз ви казвам, че Господ ни каза на той е от Варна, какъв беше, дето беше написал една зад железната завеса книгата, Господ ти каза на я, че ти не се занимай с тази. Не се, не внасяй къщата си на Ангел Пиде в книгата. Не я внасяй в къщата. Защото това е план на дявола. Първо плана е да ги завербува, а след това да ги оплюва и ние християните да не се занимава с Евангелието, да не се занимават Библията, а да се занимаваме с този пасти, с този пасти, той е казал така, он е казал инак, он е казал инак и да се утрупваме с грехове. Не е наша работа. Господ, но от тук разбрахме, че няма нищо тайно, а всичко ще излезе наяве. Всичко ще излезе наяве. И няма какво да се плашим и да се притеснявам. И продължаваме там за страхливите. Защо са се разписали тия хора, които станали агенти? Ми от страх. От страх. Едно момиче дойде на Булина Жвада, плаче, плаче, вика, Бог ме благослови, но бороди ме, кръсти ме, Святия Дух, аз ликувах от радост. Обаче като дойде на власт Жан Виденов, извикаме директор и казва, има заповед от Министерството на просветата. Учител, който не е член на БСП, да бъде съкратен. Ето ти готова молба, разпиши се, ако дойдат да проверят, да каже, тя е подавал молба да стане член на БСП. В момента, когато подписах молбата, вика, Божия Дух ме напусна. Моля се, никой не ме чува. Моля се, Бог не ме чува. Ето, защо подписа? От страх. От страх. Един ден казвам на един мой колега. Нещо ме попита, аз му казвам, Любо, аз съм християнин, не ме занимавай с тия. Той вика, и аз съм християнин. И се разплака. И аз съм християнин. Завърших, вика, педагогическия институт, българска филология. И за да ме назначат за учител, ме извикаха и ми казаха, трябва да станеш пред събранието на училището и да кажеш, че ти си се заблудил и си станал християнин. И пак си ходи на църква и си се моли и си прави какво си искаш, но трябва да станеш. И той плаче и каза, брат Петре, плаших се, за да не остана без работа и го казах, аз съм се заблудил. Аз съм се заблудил. Господ се оттегли. И вече моля се, никаква благодат. Моля се, викам, нищо не се получава. Е, назначиха ме за учител. Но и там не мога да работя като учител. И зареждаше акумулаторите в завод 6 септември. И плачеше със сълзи пред мен. Плаче със сълзи. И казва, той е християнин, знае писанието. Думите на Исус се изпълниха върху мен. А който се засрами
пред това прелюбодейно и развратено поколение, от името ми и аз ще се засрамя от неговото име. И няма да го изповядам пред отца и неговите ангели. Няма да го изповядам. Защо бе любен? От страх. От страх. От страх. Затова внимавайте, не се плашете, каквото и да става, не бойте се. Веднъж брат Димитър Количев го попитали, защо нашите пастири не изгонват демони? А той им казал, от страх. От страх не изгонват. Е как така от страх? Нали имат власт? Имат власт, ама ги е страх. Защо ги е страх? Еми, защото синовете на Скева и те решиха да изгонват бесове. В името на Исуса, когато Павел проповядва, ви западам, напуснете този човек. Исуса знае и Павла познавам, ти кой си? И като скочиха върху него и го ги изпокъсаха дрехите и нарарени избягаха. Защо? Ма защо? Защото ги е страх. А защо ги е страх? Ами защото грехът е в тях. И когато грехът е в тебе, тогава те е страх. И тогава, като избягаха от оная къща, стана известно на всички дуе и елини, които живееха в Ефес. Това е в Ефес. А в Ефес е пълно с магиосници. По-късно ще научим 19 глава в Ефес, че апостол Павел, дойдоха магиосниците, донесоха се книгите, изгориха ги, а тия хора са се занимавали с магии и с чародейства и гонат духове. И тия духове ще кажат, къде сте тръгнали? Една нощ сънувам, че ще дойде един мъж с жена си, ще сложи 50 лева на масата, да не ги пипам тия 50 лева, и той е обладан от дух на предателство, обладан от дух на предателство. Знаят тия, дето предават, че не е тук така нещо, не ми нищо, да, ще ги предам и няма проблем. Нали знаете какво стана с Юда? След залъга. Сатана влезна в него и той отиде и го предаде. И след като некои предава некого, то в него има такъв дух. И сутринта се звъни, виждам този мъж и тази жена, братовчетка на президента Желю Желев, така се представиха, той влезнава го и служи пен. И аз казвам, знам защо идвате. И тя казва, брат Петре, мъчи го като гадаринеца. Гони го по лозята, пада там по лозята, дойде наранен, вика целия само кал, прах и това бяз го гони. И аз му казвам, Иване, Господ казва, че те мъчи дух на предателство. Ти си бил информатор на държавна сигурност и на секуритате. Така Господ ми откри. Верно ли? Ами може и да е верно ви. Ама аз вика не съм добре и не знам. Ти си давал информация на секуритате за румънците, които вярват като християни или идват мисионери в България. И затова те е нападнал дух на предателство, трябва да се покаеш. Какво да правя? Коленичи сега тук. И като коленичи духа в него започва да ръмжи. Ти ли ще ме гониш, бе? Ти знаеш ли, че тия, които са в тебе, са от нашите? Сега ще ти кажа кои са нашите и кои са вашите. Вашите са Сатана, Антихриста и лъже пророка. Нали? Тия са вашите. А нашите са Отец, Син и Светият Дух. Това са нашите. И сега ти заповядвам в името на Моя Небесен Отец. Моля ти се, не ме мъчи. А ако ме мъчиш, прати ме в пастир, еди кой си. И към не може да те пратя в този пастир, защото той е християнин. Почана си хикоти. Християнин ли? Не е само християнин. Той беше цар. Той беше спечелил царство. Но всичко изгуби, защото стана предател. Там, в него мога да влезна. Разреши ми. Не ти разрешавам, мълквай. И след това отидахме
на Боли на Ливада. И аз бех на Боли и както горе той почна да крещи, да вика и излезна навънка. Жена му вика, какво да правя? Викам, седи тука, мирува и той се върне. И той се върна, викам, ела тука, седи на първия ред. Седна на първия ред. И тогава, нали, аз го питах, как ти името? Легион ми е името. Легион, в името на Отца и Сина и Светия Дух ти заповядвам. Тогава усетих. Понеже некоя една сестра се препира с мен и вика, няма нужда да усещаме Божието помазание, няма нужда да усещаме. Как няма нужда да го усещаме? Е тук на Господната трапеза, аз участвам през цялото време, усещах Божието помазание. През цялото време усещах силата и присъствието на Бога. Защо да няма нужда? Ами важно е да вярваш, няма нужда да усещаш. Няма нужда да усещаш. Но аз усетих, че зад мене някаква страшна сила има, зад гърба ми. Зад амвона, отзад, нещо страшно, някаква голема сила стои зад мен. И когато изговорих тия сили, тия думи, в името на Отца и Сина и Светия Дух ти заповядам, Гедеон, този дух нечист, излез от Иван. Иван изкреща и се подигна във въздух. Подигна се във въздух от стола. Той демон го дигна във въздух. И седна. Обърна се към хората и почна да говори. Брати и сестри, вие не знаете колко е страшно да сте обладани от нечисти дух. Колко е страшно да ви мъчи демон. И така, брат Иван си завина, обадаш на негова пастир и ми казва, брат Петре, благодариме църквата, моли сте се там, Иван е много добре, слава на Бога, слава на Бога. Но ние предупреждавам. Исус предупреждава, не аз. Иди си, не греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. И Иван си дига от шумен и отива при Ванга. Отива при Ванга да я развързва и да я освобождава от бесовете. Е, викаме, как развърза ли Ванга, какво направи? Ами вика, като отидах там имаше опашка и тя вика, я да дойде той, който е от шумен. И аз отивам. Ти защо си дошъл, бе? И аз викам. Ами да те питам дали да хода на църква. Ма това е моя работа, бе. Ако искаш ходи на църква, ако искаш не ходиш. Ма викам, нали си отишъл да я развързваш? Ами вика, аз се стъписах, вика и се оплаши. И започнаха пак дяволите да го мъчат и да го атакуват. Отиваме ние с брат Томи, в Шумен, посреща ни там един пастир и казва, брат Петре, пожихме го в средата на църквата, заобиколихме го тук 10 пастири от Шумен и почнахме. Зъл дух, напусни тялото на Иван. И той отговаря, ще напусна, но ще влезна във вас. И викам, и вие какво направихте? И ме оплашихме. А защо се оплашихте? Ама той ви излагал, бе. Как ще влезне в вас? Ама вие, викам, ти от коя църква? Аз, викам, съм от Божия църква. А кръстен ли си свят? Кръстен си. Нали Святия Дух е в тебе? Как ще влезе в тебе? Ама не знам, оплаших. И всички се оплашихме, вика, и млъкнахме и това. В село Нови Хан, ми разказаха, имало обладан човек. Един брат станал и казал на този демон, излез от човека в името на Исус. Обаче демона му казал, къде ме гониш бе, ти си от нашите. Ти си от нашите. И вика ми, какво направихте, брат Златан, Танчо, той го познава Панчо. Брат Златан ми разказва историята. Викам, брат Златан е, дявола ви е излагал. Е, как ще ни излагал? Излагал ви е. Той от вашите ли? От вашите ли е той? И вие какво направихте? Е, ви, никой не смее да го изгони. Защо не смее? Защо не смее? Защото ни е страх. А защо ви е страх? Защото грех е във вас, затова ви е страх. Очистете се от греховете си и ще видите, че дявола не има вече власт над вас. Няма власт.
Може да ви плаши, може да ви изкушава, може да ви съблазнява. Може, но няма власт. Католиците си имат специални подготвени служители, които ги наричат екзорсисти. Такива имало православната църква през средните векове и са ги наричали заклинатели. Те са били в църквата. Хора, които са били изпълнени със Святия Дух и са развързвали, освобождавали обладаните. И обладаните са отивали и са се лекували не в психиатрията, а в манастирите. И оттам са излизали и царени от манастирите. А не от психиатрията, като тая сестра и казали, али две сестри, едната от Казанлък, едната от Кюстендил, това движение, некакво християнско движение, ами пратили ги в психиатрията. А и там, вика, станахме още по-зле. Натъпкаха ни с някакви лекарства, станахме като пияни. Е, какви са тия християни? Какви са тия християни? Исус каза на повярваните, ще ги придружават тия лицми. В името ми ще изгонват бесове. Обаче, брат Лотан казва, ама на кои каза? На повярвалите. Защото има много вярващи хора, но не са повярвали. Те не са повярвали на това, което казва Господ. Те казват, ние сме вярващи, ние сме православни, ние сме католици, ние сме баптисти, ние сме методисти, но не са повярвали. Те не са повярвали на това, което Исус казва. А само тия, които са повярвали, те ще го правят. Има още една причина. Апостол Ян казва, че ако съвестта не ни изобличава, ако сърцето не ни осъжда, тогава имаме дързост. Ако сърцето ни осъжда, когато ние кажем, Сатана, напускай твоя човек, а той каже, напуснава, ще влезе в тебе и сърцето те осъжда, ти ще се паникьосаш. Но ако не ни осъжда, тогава имаме дързост пред Бога и смелост. И каквото поискаме от Него, получаваме. А защо получаваме? Защото пазим Неговите заповеди. Ако не пазим Божиите заповеди, може много да викаме. Много силно да викаме. Но в това викане, това силно викане, Бог го няма там. Защото, нали, слушам по някои телевизии, вика, ние се молихме цяла нощ. И каквото акто? Цяла нощ, 20 часа или 12 часа, викахме, резултат имаше, еми нямаше резултат. Нямаше, аз ви разказах този пример за това, че не съм викал, когато баба Мария Банкова разказваше, че е отишла на Божи гроб, на светите места, и аз седех на стет, като сега си спомням, седех на кревета срещу нея. И само помислих, Господи, искам да видя едно место, където ти си го гледал с твоите очи тук на земя. Веднага след два дена стават тия събития, пращат ме в Египет, това ми била молитвата. 4 месеца стоях там, докато най-после реших да отида там на едно место, за което пише, че е свято место. А аз си мисля, това е свято место, сигурно на Махамед някакви роднини там. А то се оказа, че там Свети Йосиф, Дева Мария и детенцето Исус са живяли 3 месеца и половина. И Господ ми изпълни молбата като употреби. Ануар Садат, президент на Египет, Тодор Живков, какъв беше тогава? На държавния съветник, какъв беше? Министъра на вътрешните работи, директора на Балканкар, техническия директор на 6 септември. Е, тия хора Бог ги употреби и каза, аре Петре, заминай там да видиш едно место, където аз съм гледал. Нито съм викал, нито съм крещял, нито съм седял цяла нощ на молитва. Само казах, искам да видя едно место, където ти, Господи, си го гледал. И там ми показа, че по-късно ще отида и в Израел. А тогава не можеше да се отида в Израел, защото тогава беше войната още между Египет и Израел. Но той ме фана за ръка и каза, тръгвай с мене сега да отидем в Йерусалим и Никодиме донеси св.
светлина от храма. И Никодим донесе светлина и вътре стана тъмно. Какво искаше да ми каже Исус? Не се впечатлява много това, което става в Израел. Защото там са още в тъмнина. Там са си още в тъмнина. И нашата екскурзоводка каза, това е вашия Месия, Исус Христос. Тук са го разпънал, е тук на този камък, Гециманя се е молил. И аз коленичек там с сестра ми на камък. Тук е Исус, кръвта му е това под там е това на капки кръв. Господи, веднага усетих сила и помазали. Тук се е молил вашия Исус. Но ние си чакаме нашия Исус. Те си чакат техен Исус. Това е тъмнината на евреите. Те си чакат сега друг Месия. Дали? Бог да ги опази от това друг Месия, защото така ще ги хитри и ще ги измами, но накрая ще разберат, че е така. Когато казах на Иван, в името на моя небесен отец и този демон се разкреща, не ме мъчи, после Иван дойде и вика, бе, ти Божи си ли си, защо бе? Ами, защото казваш в името на моя небесен отец. Ма викам, ти християни ли си? Ми християни съм. Знаеш ли отче наш молитва? Е как? Знам е. Ари кажи, отче наш ти, който си на небесата. Е, кой е той отче наш? Кой е той отче наш, бе, Иване? Е, това е нашия небесен отец. Нашия небесен отец. За съжаление, един 50-тен пастир ми каза, ние вече, които сме кръстени Святия Дух, не трябва да се молиме с отче наш. Защо бе, брате? Защото ние имаме, вика, Святия Дух. Ние имаме Святия. Как така се молиме на отче наш? И вие ли мислите така? Аз обаче се моля с отче наш и вие се молите тук, когато завършвам. То е, отивам при моята си, при вашия. Вие сте осигурени, след като сте повярвали, вие сте осиновени чрез водното кръщение, чрез новорождението. Вие сте осиновени и сте братя на Исус. Ние, нали? Не се чудете, не се... И ако Исус е в нас и Святия Дух е в нас, от какво можем да се оплашим? Има един такъв пример, един учител по вероучение, попитал децата, деца, вярвате ли, че има Бог? Да, господин учител. А вярвате ли, че има дявол? Да. Ако сега дявол е на вратата и тропа на вратата и казва, отворете ми да дойда при вас, вие какво ще направите? Дига ръка едно момче и казва, кажи, Иване, какво ще направиш? Ще кажа на Господ Исус Христос, иде да му отвори ми. Ама това правете и вие. Когато имате проблеми, кажете, Исусе, ето го, това ми тропа тук на вратата. Това ми тропа на вратата. Моля ти се, иди да му отвориш. И той ще избяга. Има обаче и друг страх, за който ние четем в Библията начало на мъдростта какво е? Страх от Бога. Ние трябва да имаме страх от Бога. Трябва да имаме страх от... Не страх, а такъв страх, който да е почет, уважение към Бога. Не, че нали, Господ е вземал една тояга и е станал някакъв като милиционер или полицай и само отдебне някой да сгреши и да го удари. Не е такъв Господ. Нали, представате ли си Христос и дебне и да ни удари? Грехът ни удари, не той. Грехът ни удари, Исус не ни удари. Това беше на другия ден след земетресението във Вранча. През нощта, нали, когато стана земетресението, аз бях в банята и тръбите се разкърцаха, аз се мих. И измих се и си легнах. И сънувам съм. Партийното бюро са се събрали на 6 септември и ми пишат характеристика. Петър Велев е много страхлив и затова той вярва в Бога, за да има кой да го пази и да му помага. И да го пази, нали? Иска някой да го пази и затова се надява Бог да го пази. И аз отивам на другия ден при тия от партийното бюро
И викам, какво стана, бе? С нощи, какво стана? Леле, щехме да си потрошиме краката ви. Надолу по стълбите, бутаме се едни други, по-отгоре на това взема си осветлението, угасна, вика, и се блъскаме едни в други, викам, ама оплашихте ли се? Ама ужас, бе! Ама ужас, бе, Петър! И аз викам, аз мислех, че сте много смели, защото некъде сте казали, че аз съм много голем страхливец. Ама аз си изкъпах се, легнах си и си заспах и не ме интересува. Знаете ли защо? Защото Господ ме пази, бе. Господ ме пази, легнах си, ама можеш ли да тресне втори? Ама и да тресне, нема проблеми, той ще ме опази. Те се окукориха така и ме гледат, разбраха, че аз знам какво са писали. Петър Вълев е много страхлив и страхливите хора вярват в Бога, за да има кой да ги пази и да им помага. Слава на Бога, че на християните има кой да им помага. В трудни моменти да им помага, не само да ги лъже с разни фалшиви помощи. И така моите колеги разбраха, че аз знам какво са ми писали там. Вярва в Бога. Чуди ли се, бе, за кому е това, това да вярва в Бога? Бе? Защо бе? Той сигурно е много страх и затова му трябва Господ да го пази. А Исус казва, не бойте се, дори от ония, които убиват тялото, а душата не могат да убият. А бойте се повече от другого, който може и душата и тялото да погуби в гената. И тъй, всеки, който мене признае пред човеки, ще признае и аз него пред моя Отец Небесен. А който се отрече от мене, пред човеците и аз ще се отрека от него пред моя Отец Небесен. Защото който иска да спаси душата си, ще я погуби. А който погуби душата си заради мене и Евангелието, той ще я спаси. Защото каква полза за човека, ако придобие цял свят, а повреди на душата си? Или какъв откуп ще даде човек за душата си? Защото който се срами от мене и от думите ми, в тоя преноводен и грешен род и син човечески ще се срами от него, когато дойде в славата на отца си със светите ангели. Братята Количеви след завършване на висшето си образование ги назначили като учители в град Банско. Но те започнали да ходят на църква. Извикал ги директор и им казал, не може да ходите на църква. Защо? Ставате лош пример. Как бе? Това лош пример ли е човек да ходи на църква? И да, учениците са ви видели там, неделя на църква. Е, какво от това? Или ходите на църква, или сте учители. Избирайте. Избираме да ходиме на църква. И двамата ги уволняват и целият си живот работят като строителни работници. Един е завършил българска филология, а другия, ако не се лъжа, философия. Да? Не философия. Цял живот строителни работници, но доживяха до дълбока старост. Брат Димитрий се отида на 95 годишна възраст, въпреки че е работил и е зидал камъни и тукли. Така че няма значение какво ще работим, но ето някои като Любо са се оплашили, разписали са, казали са, че нали казал като Любо, че се е заблудил. Заблудил се и след това плача. Познавах един евангелски пастир, който са ставали много чудеса и царения в неговия живот. Имало е една 50-та църква на Мария Луиза. И са ми разказвали, че когато са влизали и той бил на вона, жени на генерали, на полковници, не знам какви, тогава са ходили жените с капели. Ако сте гледали по снимките, едни големи капели са носили жените. И жените вика, падат на земята и капелите се търкалят от църква. Това пастир имал 5 деца. И са го извикали и привикали са го другарите и са му казали, трябва в дома на атеиста да кажеш, че си се заблудил. Иначе няма да ти даваме храна, няма да ти даваме работа. И той се оплашил човека, отишъл в дома на атеиста и казал,
че се е заблудил. Че се е заблудил. И после плачеше, аз съм виждал сълзите, е така. Сълзите му плаче, плаче, Господи, Господи, Господи. Един ден сънувах сън, че върва по Георги Чирков там пазара с един брат от 50-та църква, също пастир. И изведнъж от небето се спусна една ръка с бял ръкав и удари този пастир през устата, е така, като го, така го удари, е така плесна. И ме пана ме за ръка и ме заведе в дома на този пастир, за който ви говоря. И ме потна вътре в хола и на една маса беше тялото на този пастир, но без глава. Той нямаше глава. И вътре в хола така воня имаше, такъв смрад, че аз избягах, ударих вратата, излезнах навънка, а той стои, само ръката виждам отвънка. И чувам, защо бягаш? Защото много вони. А той каза, и аз не мога да присъствам там, където има грях, защото грехът вони. Исус казва, апостол от писанието казва, нали, че който, ето ние четахме, който се отрече от Исус и той се отрече от него. А апостол Павел казва, че глава на всеки мъж е кой? Христос. А който се отрече от Христа, става труп без глава. И затова тук е проблема на много семейства, в които жените се стараят да махнат Христос от главите на мъжете си и те да им станат глави. И когато те им станат глави на мъжете си, тогава в този дом настава бъркотия. И не може да има мир в този дом. Когато жената стане глава на мъжа, Христос го няма в този дом. И в този дом няма да има мир. Няма да има. Разберете го. Има ред, който Бог го е наредил. И той трябва да се изпълнява. Пастирът, който го плесна ангела пред устата, се разболя от рак. Защото той на една проповед на Батю Киро каза, че Исус на Голгота е бил съвършенно гол. За тая дума ангела го удари пред устата и той се разболя от рак на белите. Не си мислете, че и сега пастирките излизат по авоните и почват да върстолеят, говорят какво трябва и какво не трябва. За всяка дума ще отговаряме. Не може да се изобачава писанието. Не може да се говори кой какво си иска. Слава на Бога, той е пастир, Господ го изцери от рака и той живя може би още 10 или 20 години и се върна и на работното си място. Защото глава на всеки мъж е Христос, а на жената глава е мъжът. На Христос пък глава е Бог. Това не може да се променя от човеци. Ако човек се отрече от Христос поради страх или съблазън, той става вонящ труп без глава. Тук е трагедията и на жените, които успяват да свалят Христос от главите на мъжете си и те да им станат глави. Нормално е в такива семейства да няма мир и благословение. С един брат идвахме тук на това място. Ходили сме на много места и сме се молили за много болни. Но един ден, когато дойдоха милиционерите, той отиде там на среща в един вход и се скри там. И аз му казвам, защо си дошъл тук? Аз вече няма да идвам на църква. Защо? Защото си имам съображение. Защото си имам съображение. Ма защо бе? И защо няма да идваш в църква? Бе? Защо ти се плаш от тия милиционери? Ако правиш добро, какво се плаш от милиционерите? Кой го е страх от каторжията? Мене, като нарушавам правилник. И сънувам, че един лов ме чака там на шосето. И като почнах да си карам с 50 км, лъва лежи отстрани и все едно ми се усмихва. Не ми се ръмжи, а ми се усмихва. Изпълнявайте правилники, няма да имате проблеми, няма да имате страх. От катъжите. Що? Катъжите си казва, браво, с колко караш? С толкова.
колко минаваш, спреха ме ни катъжи през Саранци, погледнах ми 70 беше. Е, с колко трябва да видиш? Ви с 50, и 40, с 40, защото те са писали специално за Саранци, има знак 40. Къде бързаш бе? Не си първа младост бе, човече, за къде се забързал бе? Еми, греших. Гледам и документи. Ама ти си роден 34-та година? Да. Е, карай, ай, карай. По милост. По милост. И като започнах да си спазвам там правилата, пак го са на умлова, Лъва стои отстърни калавката и ме гледа любезно приятел. Така че, нема, не се плашите. Ама като нарушаваме Божиите заповеди, ще ни е страх от Бога. Ще ни е страх. Защо? Защо той казал да се изпълняват, не да се нарушават. Той е мил брат, за него и за мен и сестра Кина имаше откровение, тя тълкуваше на език, говореше на Петю, майка му говореше, дори пееше на език, а тя тълкуваше и тя в една домашна група ни каза на нас двамата. Ако вие двамата не се оплашите от антихристите, ще проповядвате Евангелието до дълбока старост, но ако се оплашите, ще умрете. Това и бяха думите. Аз вярвам, че са отсвятени. И аз му ги припомням. Абе, помниш ти си страх и на кони каза, бе, човек, бе, защо се плашиш, бе? Ама нищо не мога да ти направят, бе. Ти убил ли си човек? Па и да си убил човек, ако некой убие човек, осъдат го на 15 години, отиде в затвора, лежи 10 години, пускат го и пак живее. Ти не си убил човек, какво се плаши? Идвай си тук на църква, бе, човек. Не, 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 аз имам съображение. И наскоро след тия съображения ми казаха, не е добре, отивам да го видя и му казвам. Помниш ли, ние с теб се молихме за сестра Кети, беше парализирана след инсулт, пълна парализация. Не може да мръдне ни пръст, ни ръка, ни ухо, ни може да говори, не може да каже една дума. И ние се помолихме и на други ден тя отиде на църква. Не помна. Помниш ли, Янко? Не помна. Помниш ли, Ставри? Не помна. Помниш ли това? Не помна. Ма как може да не помниш, бе? Виждате ли кой е станал? Изтрити са от паметта му всичките тия дела и чудеса, които Господ е извършил. Поради страх. Поради страх. По едно време идва психиатър там от тях. И психиатъра имаше тико, е така, прави ту, сената ту, другата така, прави съсед. И аз му казвам, бе, брат Цецо, абе, виждаш ли, че психиатъра постава от тебе? Абе, фърли ги тия отрови, бе, ела си на църква, бе. Не, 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 не мога да дойда на църква. Защо ви казвам това? Защото има много други брати и сестри, които аз дома ще си се моля, аз няма да хода на църква. Не може да угодиш на Бога. Не може. Има такива отшелници, които отиват в пустинята да не виждат човек, да не говорят с никого. Приемат такива обещания, да мълчат. Обаче писанието казва, не преставайте да се събирате, както някои имат обичай. Защо? Защото общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грях. Как ни очиства? Не знам. Не знам, но го вярвам. Дядо Иван от Долно Камарци, на 90 години. Дядо Иване, чуваш ли какво там се чете, свещеник какво чете? Редовен е винаги на църква, дядо Иван. Дядо Иван, пълници, казваш. Пешо, нищо вече не чувам. Аз съм вика като една кошница, вика такава, дето не съдържа вода. Ама викам, като дойдеш на църква, какво става? Става, вика, нещо. Нещо става. Дойда, мъчно ми е, тежко ми е нещо, а като мине църквата и се излезна от църквата, нещо ми е леко, леко и се прибирам и ми е леко. Какво е това леко?
Ами, Бог те е освободил, Бог те е очистил там. Това трябва да се ходи на църква. Трябва да се ходи на църква. Те да има не. Защо вярваш Бога? Защото бех вика на фронта. Вижте, ходенето на църква, какво можете да направи. Бехме на фронта, вика, в Сърбия. Пътуваме за Унгария. И сме разпартировани в едно училище. И аз им казвам, беше вика някакъв празник, голям празник. Ей хора, ние отиваме да мрем на фронта. Дайте днеска голем празник да отидаме да се помолиме. Да се помолиме на Бога Господ да ни опази живи и здрави. А те вика си, ха-ха-ха, я, това бай Ване вика на Боже. Бай Ване на Боже. Нищо. Аз ще ида да се помол. И с мене дойде още един войник. Вика Иване и аз ще дойде с теб. Отидахме, вика, мина службата, али, там на сръбски език, то е православна църква, били са в църквата, и излизаме, вика, от църквата и се чува един страшен гръм. Ба! Обръщаме, ние тичаме към училището, ба! Втори път, и кога отидахме, тия дето ми се присмяха и каза, той е на Боже на парчета. Поляка намерил две авиобомби на полето с закъснител, фърлани от германците, и ги качил, вързал ги с две въжета и ги качил на един катър. И ги докарал в училището войниците да видят какво е това. А те са с закъснение, те са нагласени примерно след един час и толкова минути да гърмат. И натрупали са войниците да видят какво става. Бомбата едната гърми, втората гърми, маса хора и леж. И аз тогава си казах, Господи, благодаря ти, че ме опази. Ти ме опази, защото отидох на църква. Запомнете ме, брати и сестри. Това иска Господ. Да не види в църквата. Дедо Иван живя над 90 години. А ония дедо му се присма, а той е на Божен. Заминаха се. Заминаха се. И той от тогава обещал пред Бога и вика, а и сам ти казвам, като си излезна от църката ми е леко, леко. Нещо става, вика, олеква ми бе, олеква ми нещо, олеква ми. Затова не занемарявайте събиранията си. Не занемарявайте. Ама не ми харесва, Петър Велев много разтегал кумите, той много приказва. Еми това, което ви харесва, това си вземете, което не ви харесва, го отстранете и така. Благодаря на Бога, но той брат, който ви казвам, че го беше страх да дойде, жена му е споделила там в перицата на църква, че както си е лежал на леглото, изведнъж извикал, я, Исус, и издъхнал. Господ си го е прибрал, ама той щеше сега да е между нас, тук да се моли за болни. Ама трябваше да... Защото Господ е това, който ни пази. Думите на сестра Кина стоят. Стоят. Направиха няколко опити да ме ликвидират с автомобилни катастрофи. Инсценирани. Абсолютно инсценирани. Да не ви ги разказвам. Източваха ми на авията маслото от спирачките и Господ ми каза, насипи си масло от спирачките, защото са ти източени маслото от спирачките. Е, разбирате ли какво прави? И Господ ме избавяше. Храниха ме с изотопи, някаква специална отрова, която ме впираха в тия института там за
отравена със специални отрови и казаха, не можем да открием лекуващата, не може да открием каква е тази отрова. Опитаха се със солна киселина да ме троят, сметила, може би са ме тровили и друг път са ме тровили, но сигурно знаят и където са ме тровили, че думите на Исус са истина. А повярвайте, ще ги предължават тия личби. Ако изпият нещо смъртоносно, няма да им повреди. Марка 16:18. Няма да им повреди. А той го е страх горкия. Страх го е, нали, в Козлодуй пуснаха високо напрежение на тълблото, където работех. В Мездра ми направиха една стълба, от която да падна и да се потроша, но за съжаление двамата, които направиха стълбата, и двамата паднаха и си чупиха краката. За съжаление научих, че и другаря Владимиров е паднал от стълба и си е чупил и двата крака. Да, но планът му, планът да падна от стълбата не е негов, да, но не е негов от мен. Но ето ви, стоя пред вас и съм жив и здрав. 87 и трети месец карам на 88-та година. Благодаря на Бог. Не е толкова важно, но е важно, че ще стане това, което Господ ми каза. И вярвам, че Господ го е казал. На 100 годишна възраст, на 100 годишна възраст ти ще проповядаш. Нека ме чуват враговете. Обажда ми се по телефона някой. Петър Велев търса, аз съм. Абе на тебе, кой ти е заповедал, кой ти е разрешил да проповядаш, бе? Бог. Бог ми е разрешил. Ще ти кажа аз на тебе един Бог. Ти знаеш ли кой съм аз? Знам. Кой съм? Некой атеист или антихрист? Аз съм професор Желев. Иван Желев. Много важно. Забранявам ти. От 1 септември мъкваш и няма да говориш за Бога. Няма да стане, господин Желев. Как така няма да стане? Няма да стане, Бог е казал да проповядам. След 2 дена му вадат досието, другаря Желев, агент на държавна сигурност, секретар на комсомола в тая веща духовна академия, свалят го. Аз съм, вика, началника на дирекцията по вероизповедание. Много важно, като си началник. От, служиха друг началник и брат Петър Велев си проповял. Майор Николов, забранявам ти да проповядаш. На тебе кой те е разрешил да ми ростваш, бе? Ти да не си владика, бе. И към Бог ми разреши. Кой ти разреши да проповядаш? Бог ми разреши. Забранявам ти да проповядаш. Чуваш ли какво ти каза? Млъкваш и няма да проповядаш. Защото ако продължиш да проповядаш, ще те вкарам в затвора. 7 години затвор съм ти приготвил. Какво обвинение? Дейност против държавата. Минава известно време, брат Томи Караколев ми носи един вестник. И там пише на две страници. Майор Николов от Държавна сигурност е осъден на 5 години затвор за дейност против държавата. Другарю майор, както виждаш, ти отиде в затвора, аз продължавам да си проповядвам. Аз продължавам да си проповядвам. Защо? Защото Господ каза, проповядвай, говори на този народ, защото народа загива от липса на знание. Българският народ загива от липса на знание. И какво става с тази коронавирус? Демон, който обикаля и очиства земята. Обикаля и очиства земята. И така ние ще продължиме с тия. Нека да помниме, че страхливците няма да наследат небесно царство. Бягайте от страха. Как да бягаме? Покайте се. Нека да може. Ама, брат Петре, някакъв демон ме мъчи. Коронавирус.
Покай се, покай се, сестро. Ама това е паника така, нема паника така, има дявол. Има паник дявол, той те мъчи. Покай се и не се бой. Господ ще те защити и ще те опази. Сега ще прочетеме нуждите. Ако имате въпроси към тая глава и към това, което говорихме, или да добавите за страха, откъде идва страха, да добавите, имате думата. Нали? Ние говорихме, че една събота ще си беседваме, ще задаваме въпроси, но моля ви се, такива въпроси ви предупреждавам, особено сестрите, задавате въпроса, почвате да го обяснявате и да проповядвате, и това не е въпрос. Ако има въпрос, аз знам, че брат Христо измисля един въпрос. Не, въпрос, само... Не, въпрос. Не, имам... Значи, старите, може ли да дадеш другите, които да? Сега ви чета? Всичко това, което го четем е тук. Благодаря. Ще излезе една малка книжка и ще го имате, така че да не се напървате сега да го... Брате и сестри, да се молиме за пълно изцеление от болки в краката на сестра Мария от Първа 50-на църква. Молих се за нея преди около 2 месеца. Тя изповяда писменно някои грехове. Има малко подобрение. Господи, смири се за сестра Мария, сестра Верка. Значи има още за изповядане. Сестра Верка, та Мария има още за изповядане и задай така някои въпроси, които си чувала, че и ние задаваме тук. Най-страшният грех на жените са абортите. Ако тя прави абортил, там има проблеми. Защото ние ще говорим и за убийството, абортито убийство. Една руска монахина е имала видение за вижда едно блато и там вижда детски главички, само главички, които пищат и викат: маменце, татенце, защо ме хвърлихте тук в буклука? Защо ме свърлихте, татенце? И след това Бог и показва бащата и маменцето и татенцето ядат и пият и пеят и се веселят. А детето им там, в буклуците. Разбира се, има и спонтанни аборти, не става за тях дума. Да се молиме за Божия план за Израел и България. Амин. Дяволът да не пречи на Божия план. Амин. За Александър да си вземе изпита. Господ да бъде с него и да му даде силна памет, да вземе изпита с отличие. Лиляна Игор, милост, милост и покаяни. Дин, Илиан, Елена, за покаяни. Семейства Митеви и Спасови, за покаяни. Пламен, изцеление на краката. Иван, проблеми с простатата и хернията. Мария, духовна защита на Мария. Амин. Милост Господи. Да се помолим Господ да ми цари сърцето, брат в Господа. Амин.
Милост Господи, да го преуморявай сърцето. Брате и сестри, молете се за моя съпруг Николай, който все още ходи с патерици вече близо една година. Молете се за мен. Вержина се казва. Имам психично заболяване. Ваша сестра в Господа. Амин. Вержина. Искам да благодаря на Бог от сърце и душа, че се грижи за мен. Изгубих си очилата, молих се и ги намерих. Ваша сестра, слава на Бога. Изволите ли нещо, молете се, Господ ще помага. Брати и сестри, искам да благодаря на моя Бог за неговата голяма милост към мен. Нощи се събудих с болки в кракът ми. Плаках, молих се и Бог ме освободи от болката. Слава на неговото име. Благодаря ти, Господи, ваша сестра. Амин. Брати и сестри, да се помолим за сина ми Христо. Измъчване от зли духове. Да се покая и да бъде освободен. Христо, ако е ходил на гледачки, на врачки, ако има в къщата рок, рап и тия бесовска музика и бесовски танци, да се откаже, да се покая, за да бъде освободен, защото ако молитви за Зиляна Петрова, Павлина и сестра на 77 години, брат Веско за освобождаване от зависимост, баща му Илия и майка му Йоанта за здраве сили и спасение, Петър Чакъров, милост за сестра Христина, майката на брат Жорове, сестра Христина е много зле, сестра Крушка за Петка от Добрич, за дома и целение, за Здравко пълно изцеление, за Фиданка за пълно изцеление, за брат Александър и съпругата му, здраве, защита на дома и свещеник Димитре, здраве, защита му, защита свещение на дома му, брат Алеша в Португалия, за пълно освобождение и защита, Гана Шевченко, здраве защита на дома и брат Петко в Англия, Влад и Достав в Германия, за здраве и целение. Семейство с малко дете е взел от облей. Малко дете. Отопление. Малко дете отопление. Касиер събрани. За касиер на събранието трябва. Защото аз съм временно тук. Да, благодариме. Да. За ковабането. На астрономическото време. Няма да има час напред, час назад. За астрономическото време. Още. Боли. Аз ще му прочитам. За подходящи природно-климатични условия, минус за хляб, зеленчуци, плодове, за сиромаси и за... Хайде сега ще го прочета. За подходящи, молим Господа по милост, не че заслужаваме. Да. За подходящи природно-климатични условия, да има хляб, зеленчуци, плодове за сиромас, тогава и за нас ще има. И къде го записах аз? Но той има сега и плодове и зеленчуци. Той има, ама сега ако както няма дъжд и сняг, какво ще стане? А, за есента да има? Да. Добре.
И днеска се покаям, аз минах с трамвая там покрай, то далече се вижда така. Имаше, полицията е отцепила паметник Левски и имаше пред паметника хора, както ти каза, поднасят венци. И така ми даде, да се, не само да се покаят на нея от дяко Игнас и Васил Левски, а да почнат да вършат делата му за правда и свобода на народа ни. Амин. Да се молиме за Мариела, дъщерята на сестра Ваня, отповедна Ливада. Вчера се обади и каза, че е в кома. Идва със създание, поглежда я, но не познава майка си. И аз се питам, Мариела, тя не реагира. Не реагира, много е зле. И за брат Благой, който беше пастир на Ромската църква в Полина Ливада. Сигурно ние, които идвахте, едно време ние събирахме заедно. Нали? Аз половин час или един час, той един час и после си отивам. Сега е в много тежко състояние, с ръцеки и една химиотерапия. Много е зле. И той каза, че ще се обади, дали може да го посетиме, но ето 8-ми ден и 9-ти ни кой ден Димчо. И брой там дните не се обажда. Обадил се е на Ваня и казал, много ме боли главата, на химиотерапия съм, много съм зле, молете се за мен. И ние сме задължени да се молим, той е наш брат от Ромите, Господ да се смили над него. Ако има някой от вас да предложи нужда, казвайте да се моли. Там ако има тук някой, няма, ще се изправим тогава. Идваме при тебе, лекарю над лекарите. Знаеме от опит, че ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Амин. И затова те молиме, Господи, за всички тия, които ги прочетахме тук, имената им да бъдат записани на Божия престол и тези бележки да бъдат приети като писмени молби пред Божия престол. Молиме те, Отче святи и праведни, по твоя преценка да изпратиш лекарите си, ангелите си, да докоснат тия хора, да ги помилват, да ги благословат, да ги изцерат там, където са, от всякаква болест и от всякаква немощ. Молиме те за тия, които са по болничните легла, които са в чужбина, наши сънародници и са болни. Помогни, Господи, изцери ги, за да бъдат живи и здрави, и ако е волята ти отново да се приберат от дома. Сега те молим, Души Святи, в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос, да дойдеш на това събрание. Дойди, Господи Исусе Христе. Ела на това събрание и посети ни с сила отгоре. Мини от глава на глава, от сърце на сърце, изпълни ни с Твоето присъствие. И в името на Господ Исус Христос те молиме. Изцелявай и премахвай главоболия. Изцелявай очи. Изцелявай уши. Изцелявай гърла. Изцелявай трахеи. Изцелявай домашни заболявания. Изцелявай бели дробове. Изцелявай черни дробове. Изцелявай жлъчки. Изцелявай бъбреци. Изцелявай простати. Изцелявай генитали. Изцелявай кости. Изцелявай стави. Изцелявай жили. Изцелявай мускули. Изцелявай кожи. Изцелявай, Господи, всяка болест и всяка немощ у народа. Моля те, в името на Исус, смъмри всеки болестен и зъл дух, всеки немощен дух да напусне духа, душата и телата ни. Разрушавай клетвите на магьосниците. Моля те, унищожавай заклинания, прокови и други сатанински дела
на враговете на християните и връщай ги със стройна сила върху главите на магьосници и заклинатели, да дано да се опомнят, да се свестят и да бъдат спасени душите им. Господи, освободи ни от всякакъв вид страх. Нека да бъдем от Твоите ученици, които от нищо не се страхуват, защото Ти си в нас и с нас. И ако Ти си с нас и в нас, от какво можем да бъдем оплашени? Моля Те да разпръснеш от домовете ни всяко враже нападение, от църквите ни всяко сатанинско присъствие, да бъдат пропадени от църквите магьосници, сатанисти, окултисти, антихристи, които пречат на служенията на Твоя народ. Господи, моля Те да разкриеш всеки такъв фалшив, лъжлив, еретик, учител, който проповядва пагубна ерес и осквернява Твоите деца, защото всичко това е мерзост и гнусота пред лицето Ти, окултни грехове и престъпления, вършене на магьосничества, ереси, и всичко това е гнусота пред лицето Ти. И затова Те молиме, Господи, да благословиш, да помилваш уния пастири, които се изволяват да проповядват ереси от амоните, да ги спреш. Запрети им. Почна ли да проповядва лъжа от навона? Господи, хвани го и му запуши устата, да не осквернява слушателите. Господи, упази народа си. Молиме Те, помогни ни да стоим в истината. Истината ще ни направи свободни. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за всички Твои люди. Молиме Те за нашите роднини. Молиме Те за нашите противници. Молиме Те за нашите врагове. Господи, благослови ги, помилвай ги и цели ги. Молиме Те за България. Мир в София. Мир в България. Мир в Йерусалим. Мир в Израел. Мир в Украина. Мир в Русия. Господи, не допускай да се избиват тия братски народи заради суетите, които мислят управниците, заради амбиции. Не допускай да се пролива кръв. Господи, молим Те, опази България от катастрофални наводнения, пожари, земетресения и други бедствия, урагани. Господи, опази страната ни и опази България от външни и вътрешни врагове. Ние съжаляваме за греховете, които България извършила срещу околните народи. Каяме се и Те молиме да ни простиш. Слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се моли. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос,
Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, но Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който е роден от нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплатил от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде с слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда комуто се поклоняваме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците една свята Сребенска и Апостолска църква изповядвам едно кръщение за упрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето представям тези дрехи, които символизират телата на много болни хора, и те моля, освети ги със Твоето присъствие. Мини през тези дрехи, освети ги, Господи. И когато бъдат поставени върху телата на болните, в името на Отца и Сина и Светия Дух ми заповядвам болести духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог ми определил място и не се връщайте и не увреждайте други души. В името на Исус. Амин. Това е. Понеже от тебе ти да чекам за въпрос, аз въпроси не исках да допълна не аз колкото стихове за страх Божий. Да. Ти го каза, страх Божий е начало на мъдростта, но страх Божий е да се мрази злото. Значи Господ не разрешава да мразиме нещо. Освен това, страх Божий Моисей казва там някъде това, този стих не как да го намеря сега. Когато планината, Господ съди на планината се тресе се в огън и дим и тряса си там. И народът каза, кажи на Господ да каже, защото не е много страх. И той каза, Господ го прави заради вас. Да имате страх от Него, да не се грешавате. Това е страх Божий, да не се грешаваме. И са чисто 230 стихове има за страха. И не съм ги броил аз каквото покажа компютъра. А тук пък Давид каза нещо друго. Това е връзка между страх Божий и управниците, ако искаш да го почита. Втори царе, 23, първите 3 стиха. А тия са последните Давидови думи. Давид е Есеев син рече. Мъжът, който бе издигнат на високо, помазаникът на Бога Яково. Духът на Господа говори чрез мене. И словото дойде на езика ми. Бог Израил рече. Скалата Израила ми говори. Оня, който владее на човеци, нека да бъде праведен. Нека да бъде един, който владее със страх от Бога. Амин. По време на молитва купим едно-две неща. Еми да бъде, брат Христо, ама... Ама, първо ти го тея втори глава, първо ти казвам как трябва да бъде. Обаче, като гласувате за това, дето не е правене... Ма ти преди малко се моли, Господи, пусти греховете ли, докато да ни не казваш нечестиво право си. Добре, еми има. При Мадам Тал, народа благодейства, при група ви управите, народа страда. И ако благодействате, значи управителите са мъдри. Ако страдате, значи
управниците са глупави. Ставай до там. Когато говориш истината, държи се за истината. Истината ще ви освободи. И ме и дай още един стих. Господ Исус Христос говори. Ако и си синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Ама не може да говорим лъжа и синът да ни освободи. Така, да говорим и... Не, то не е противоречие на това, което казваш, ти става просто, че синът... Той освобода. Да. И забрал благо е. Чай да ви покрутим. Да. Не знам. Благодаря, Бога, чувам те. Това нещо. Доктрини, доктрини. Еми има доктрини, ама не знаем сега. Господа покаже милост. Амин. Вашите доктрини изопачеха словото. Когато се молеше Господ като лекар да ни изцерява, да вярваме в и да изпраща ангелите си, виждам един мъж с бяла престилка, преглежда болен. Да се молим и защото и мене Господ ме изпращал, аз макар че съм лекар и аз имам болешки, ме изпращал на лекари ме и съм спасяван от така критични състояния, благодаря на Бога. Дори от лекарски грешки ме е спасял. С лекарска грешка ме е спасил. Благодарение на лекарска грешка не ми гипсираха кръка. Благодаря на Бога. Това е чудо. За мен това е чудо. Както и когато се случи болката с апандисита, ме изпрати точно на време и ме оперираха, иначе ще стане перитонит. Благодаря на Бога. Това са две невероятни чудеса. Да разпръсне магиосниците и да прекрати техните магиосничества, да се върнат на главите им и да бъдат наказани за магиосничествата си, един танк гръмна с оръдието си. Има съобщение, че някои магиосници са пострадали. Да, да изчисти домовете и църквите ни от различни видове магиосничества и сатанизъм и всякакви други такива врагове на църквата. Ами в което повярвате, това ще получите. За изцерение от различни видове болести, когато се моли за дрехите, да. Отче наш и символа на вярата и миналия път ми дойде на вторник. А като се молите с отче наш символа на вярата, Бог ще ви съдейства пък за изцерение от различни болести, изповед по мирния договор. Защото може да има нещо, което да пречи. И както преди аз мислех да го кажа, но брат Христо го каза, днеска е много хубав. Той не е празник, защото това е тъжен ден, обаче да си спомняме, ето говореха какво значат четирите въпросителни след думата народе. Да се замислиме. Нещо иска да ни каже човека. И като един истински вярващ християнин, просто да си спомняме за него и да изпълняваме заветите и за ръките му. Бог да ви благослови. Понеже деня на Левски, искам да ви кажа, че има две неща, които ние трябва и да помним. Българите, които го носи в сърцето си. Слушах едно предаване по радиото, в което водещия каза, че Левски е бил свободомислещ и не е вярвал в Бога, хвърлил е расото, на което Вуйчо му го е замонашил на сила. И това може да стигне и до вашите уши, и това е лъжа. Аз искам да кажа на това водещ, че е лъжец. Защото има документи.
веднъж Васил Левски, Матей Миткалото и Стоян Заимов са минавали през Шипка. Т.е. тогава е било Свети Никола и под върх Свети Никола. Това нещо е описано и от Заимов, това описано и от Матей Преображенски, той е бил свещеник. И е описано и за печатане от един комунист Николай Хайтов. Той също го е написал в негова книга. Левски е коленичел на върх Свети Никола. Било е пролетта и Казалошката долина е била цъфнала. Той е дигнал ръцете си към небето и извикал: Господи, помогни ми да събудя той е заспал народ, да разчупа оковите на роба, пак тогас, ако искаш, вземи ми душата. Това са думи на Левски. Това е молитва на Левски и тая молитва се изпълни. Има още едно свидетелство, малко преди да бъде обесен. Пашата вика поп Тодор. Това е свидетелство на един свещеник. Мисля, че е бил от Пирдоп, ако не се лъжа. Брат Петре, махни, така да се чува по-добре. Да се чува. Поп Тодор го вика пашата и той се е притеснил, защото е бил приятел с Левски, да не би нещо дали, да го арестуват и него. И той му каза: Папас, ефенди, виж и направи с тогози това, което е според вашата вяра. Какво трябва да се направи? И поп Тодор отива при Левски и му казва: Искаш ли да се изповядаш? Той казва: Да, ще се изповядам, искам да се пречистя. Изповядал го е, пречистил се, Левски казва, беше така настроен. Нали? И казва: Дядо Попе, па споменувай ме в молитвите си като Ерод Дякон и Игнатий. Не като Левски, като Ерод Дякон и Игнатий. И той казва, нали, пречисти го, изповяда се, пречисти го, молих се за него и така Левски си отива. И той, дето говори по радиото, е явен антихрист. Левски бил свободно мислещ. И, нали, не вярва това. Каква е целта? Да направи християните свободно мислещи и да не вярват. В интернет прочетах за Георги Димитров, поне майка му е ходила в тая църква, баба Параскева, и той е учил до 4-ти прогимназиален клас, т.е. до 8-ми клас е учил, тук е имало училище. Тук е имало училище, християнско училище. И когато се е венчал Георги Димитров, на неговата венчална, там венчално свидетелство пише християнин. А неговата любима, как и беше името там, сърпината, свободно мислеща. Свободно мислеща, на венчалното им свидетелство. Аз не искам да ни кажа, че Георги Митров бил голем християнин, ама защо се опитват те така, нали, да замажат нещата? Абе, кажи това, което е било, бе, Левски си е бил вярващ човек. Земале, решил е, нали, че по този начин ще се помогне на България, приел е тази идеология, но си отишъл като християнин. А аз сънувах сън, че се намирам пред вечния огън. И Левски излиза от Света София и носи една погача, хлеб такъв погача. И върви по край стената на църквата, обръща се към вечния огън и слага погачата на огъня. И в небето се чува глас. Той обичаше своя народ и доказа, че обича народа си, като положи душата си за народа. Това е свидетелството на Бога.
А на тия журналисти там имат много здраве. Левски да е бил атеист и антифашист. Това е истината. И некои си спомнят в Студентски град, там говорех, беха се събрали в едно жилище и Такачев стана и той е Гайдарски двама. Немаш право да проповядваш. Ти си писал една книга, че Левски е спасен. И аз им казвам, братя, айде, ние тримата, аз и вие двамата, да се помолим с молитвата на Левски. Господи, събуди този народ, разчупи оковите на духа на Антихриста, па тогава ни вземи душата, душите. И тия двамата, оп, седнаха. И после му викам на Такачев, абе, защо си седнахте? Е, па това вика много страшно. Е, какво е страшно, бе? Какво му е страшното, нали Господ ще ни взима душите? Нали Господ, дай Боже Господ да ми вземе душата, да не ми я вземе дявола. Тогава е страшно. Тогава е страшно. Затова не се изхвърляйте, братя протестанти, и не говорите неща, които Левски е воювал, Левски е такъв, Левски е във ада. Видели го ти там, че е във ада? Добре. Може ли да кажа нещо? Може, но само за Левски. Да. Левски е бил учител в Килийното училище в Карлово и е учил децата на четмо, писмо и на вяра. 2 години. Така че това е неопровержимо. Доказано е, доказано е, както и тези други. Обаче Димчо видя една книга за живота на Левски. В една сестра, вика, изфърлял съм всички книги, оставила съм само Левски, вика, защото си го обичам, Левски. И ние отваряме там, отварям първата страница и чета. Васил Левски е първия български комунист. Помниш ли? Помня. Подигравка си. Издание Партизан. Издание Партизан. Значи прати сметка какви книги четете, защото нямам нищо против. Левски бил първият български комунист. Или се разправи с такива лъжци. Ми лъжат. Панчо, още не има да кажа. Има още нещо. Забравих да кажа, че за по повод войната, дали ще има война между Русия и Украина. Горко на онези политици, които мислят за войни. Аз не можа да чуя. Това ти пречи като и на мене. Ами има ли друг някой нещо да каже? Да се изправим и да привърши. А, там отзад една ръка седи. Аз имах една нужда. Да? Ела, ела. Абе, много неясно, бе. На квиха ти пише ти ми, бе, това. Това е с море. Я да го прочети. Да, прочети го. Гледай сега, това е толкова. Тук ще прочети пред микрофона. За семейство и за мъдрост. За? За мъдрост и семейство. На кой? За мен, за мен. За тебе, и за мъдрост. Да, да. Как се казваш? Иван Димитров. Иван Димитров. За молитва. Бог да даде мъдрост на Иван Димитров. Брат Иван Димитров да не постъпва неразумно, но да му даде мъдрост. Да даде мъдрост сина, брат Антуанет, да даде мъдрост и на брат Николай, и на другите брата и сестри, да не правят грешни ходове. Да даде мъдрост и на Бойка. Да даде мъдрост на всички нас. Амин. Господи, молиме те. Ето Иван, нашия брат Иван Димитров, поиска нещо много хубаво. Поиска като Соломон мъдро. Дай му мъдро да разсъждава и да не прави грешки. Да не се отклонява нито наляво, нито надясно, за да не загуби душата си. Дай ни и на нас мъдрост, дай мъдрост на нашите родини, дай мъдрост на децата особено, на младежите, да не залитат по изкушенията и съблазните на този свят, който се
чрез които дявола се старае да ги плени и да ги прати в ада. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. И църквата на Господ Исус Христос по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Амин.